И здравейте, хора! Аз се казвам Нарин, който не ме познава. Хора, буквално, защо станахме 168, а не 170? Буквално искам, не съм го говорила за това. Искам да кажа нещо някои хора. Дано да не ми е спрял да ми последва, защото не знам ко. Имам татуировка, където ли съм ви го показвала. Така не може да го покажа. Буквално имам. Искам да кажа на някои хора от площадките, ако не ми е спря да ми последва, ще го видя. Буквално той е за един мой приятел, който се казва Стамен. И искам да му кажа нещо на площадката в очите му. Искам да му кажа нещо, защото от няколко години не съм снимала YouTube канала ми и трябва да снимам буквално с него, но той буквално там не ми дава даже да му говоря и затова вчера беше там, но не успях да го снимам, защото буквално не ми се правиш много интересен. И аз не харесвам такива хора, които са ми правили на много интересен. Хора, това ще да го кажа. И разбира се, и моите приятелки всички ми последват почти. И се радвам за това много. Но буквално спрете да ми последват, бе. Това не е хубаво там. Може да стигне много абонати, като стигне много абонати, може да направи нещо изгледната. Например, може да подаря нещо, стич лъбубо, например. Като стигне много, поне 1000, като стигна, наистина мисля да ви подаря стич лъбубо. Нищо, че съм го купила със собствените си пари. Буквално не знам, като стигна до 1000 абоната, ще направя един голям giveaway, дето ще дам на собствените си последователи стич лъбубо и стич. Стич лъбубо и лъбубо. Или лъфуфу, както и да е. Ще дам такива хора. Дайте, казвайте на приятелите си, ще последва, защото като стигна до 1000 най-скоро, ще ви го дам най-скоро. Когато имам една кутия с лъбубото, не толкова много ден, ще си го купя, защото видях един много ефтин. Една кутия, дето е с 6 лъбубота и 6 там стич лъбубота. Видях много ефтино, спестявам за тях и в момента няма. Имам само лъбубо, моето собственото си, моето лъбубо. Или лъв, как се казва. Буквално хора, последвайте ми, за да си получите лъбубо или лъфуфо. Или сич лъбубо. Последвайте ми, тъй че който им последва няма. И тогава ще видим кой ще им последва последно. И който ми каже, че той го е последвал последно, ще му дам лъбубо, стич лъбубо и лъбубо. Ще му дам, тъй че последвайте, за да си имате такива. Или пък може да ви дам също от лаберковсуите. Тъй че най-скоро трябва да стигнем до 1000, за да ми го дадете. Вие ще ми дадете плакета, от който си го искам много и то супер много. И съм уверена в вас, ще го направим 1000. Тъй, че я пък аз ще ви дам подаръците ви. Тъй, че може да ви дам даже всичките лъбубота или лъфуфота. И всички лъбубо може да ви дам. Тъй, че някакъв последователя безплатно. Тъй, че. А пък там победителите ще ги направя супер. Ще ги направя още една наградка, ама тайна наградка.
Измислила съм си супер много яки награди и тъй, че хора последвайте ми, за да имате такива наградки. Защото искам наистина да получа 1000. И тогава не на каквото си иска и ще ви дам. Не толкова много, ама ще ви дам любовата. Тъй, че някой от вас може да ви спира. Може да си, че например, който ми гледа в момента. Който ми гледа първи, ще разбере за който се отнася. Може да има някои хора, които не съм ги познала. Може да ми са пани от съученичките. Може да ми са пани от приятелките ми. Не се знае. Тъй, че последвайте ме, за да разберете за още много тайни. За още много тайни в бъдещето ми. Тъй, че както стигнем до 1000 наистина много бързо, може да сте един от вас, който ще вземам Лъбово Стич или Лъбово сам. Може би да направя такова нещо, който там, как да ви го кажа, там този човек, който последно ми се абонирал, да получи и Лъбово и Стич Лъбово. Може тъй. Или само Лъбово. Или Лъбово Стич. Не знам, ще го измисля, но последвайте ми, за да ми дадете плаките за 1000 последователя. И искам също да последвате моите приятели, който сега ще... Ама не всичките, не всичките последователи да отидат направо там, да ги последвате само тях. И мене, разбира се, ако ми последвате, ще им кажем каналите. На всички хора. Без изключение. Ще кажем на всички. Не толкова всички, които ги знам само. Ще ги кажа и да ги последвате. Чао хора! За да се абонират там всички хора от всички, но пак не ме последвате. Абонирайте се за канала ми. Чао!